Здравейте, кирия Кралиди. Уважаеми господа кметове, заместници, представители на местното управление, на държавната власт, дами и господа, експерти, ангажирани по проекта Златекс. За пореден път съм в Ксанти и няма да крие моята емоционалност, винаги свързана с посещението ми при вас. Ако моите родители бяха живи, за да гледат, че ние сега, след толкова години затворен живот, възстановихме една тяхна мечта, отново да сме заедно. Уверявам ви, че те щеха да адмирират всичко това, което се случва днес. Аз благодаря за поканата, че имам възможност да съм тук που έχω τη δυνατότητα να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Για αυτό το σχέδιο, Господин Янчев, кмета, ще представи нашата група участници в проекта. Ο κύριος Ιάντσεφ θα παρουσιάσει και τους εκπροσώπους της βουλγαρικής αντιπροσωπείας. Господин Каралидис достатъчно подробно представи и проекта и участниците от гръцка страна. Παρουσίασε αρκετά και το πρόγραμμα και τους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα. Аз бих искал отново да подчертая значимостта на подобни проекти για την ανθρωπιστική πλευρά παρόμοιων project. И освен всичко това, изпълнявам поръчението на нашето правителство и лично на вице-премиера Цветанов, της κυβέρνησής μας και προσωπικά του αντιπροέδρου της κυβέρνησης, του κυρίου Цветанов, който преди няколко дни беше на една обиколка в нашия регион. Που πριν μερικές μέρες περιόδευσε στην περιοχή μας. Беше информиран за предстоящата дискусия по проекта и нашето посещение. Ενημερώθηκε για το project αυτό, καθώς και για την επικείμενη επίσκεψή μας εδώ. Поиска и ме задължи да предам неговите лични и поздравления на правителството за успешното ни развитие не само на проекта, μου ζήτησε να διαβιβάσω τις ευχές του για επιτυχή έκβαση του project και όχι μόνο αυτού, а и за развитието на нашето добро съседство. αλλά και για την ανάπτυξη της καλής συνεργασίας και γειτονίας. Всеизвестно е, че днес в